са един цвят не от първия ден, а това как изглежда след няколко години. Георги, кажи ми от какво всъщност зависи това? От материала и от начина, по който е създаден цветът. При PVC системите това не е просто повърхностно покритие. Цветът се постига в дълбочина на самия полимер. Това гарантира равномерен тон и устойчивост във времето. При карбон използваме подобрена формула с висока UV устойчивост, която запазва нюанса стабилен, без избледняване и без промяна с времето. Тоест, разликата не се вижда веднага А след време и точно тогава има най-голямо значение.